Здравейте, машинки! Здравейте, ние сме от Фънбъстърс и този път решихме да отидем до едно от най-мистериозните места в България. Развълнувани сме много, тъй като се намираме дори на мястото, както може да видите. То е подобно на част от останалите ни мистериозни клипчета, като Зимзелен, Югово, Бомалча. Тъй като пак си има доста мистерии и различни версии, какво се е случило, как се е случило. Да, за място са написани изключително така много материали, книги, репортажи. Които дори ти си чела една от книгите. Да, мястото се приличава на българската зона 51. Както споменахме, то е подобно на останалите ни мистериозни клипчета, обаче с една огромна разлика, която изобщо не е малка. За тук дори се намесва и българската армия. Като цяло в България се вдига огромен шум за мястото. Така че нека да ви запознаем реално къде се намираме и за какво става на въпрос. За тук се носят най-различни митове и легенди. За първия човек, двуполово извънземно, пирамиди, съкровище на цар Самуил и прочее. Това са част от легендите около селото. Мястото, на което се намираме, едно малко селце, увито в огромна мистерия, което се казва Царичина. Той е разположен в Западна България, община Костинброд, Софийска област. Като самото село е разположено в пресечено гориста хълмиста местност на около 1000 метра над морско равнище. Състои се от 4 махали – Червена ябълка, Бусин дол, Сивил и Царичина. В пределите на махалата Сивил е най-голямата височина – Марков връх, 970 метра над морско равнище, наричан по-рано Сивил. До 15 юни 2020 година населението е било 43 души. Оживление има най-вече в почивните дни, през пролетта и лято, когато идват виладжи. Старото име е Царево. Село Царичина се намира точно до София на около 30 минути, 28 км някъде. Пътя скоро е оправен с нов асфалт, което е доста хубаво, но малко преди селото, почва черния път. Но хубавото на това място е, че точно паркирате колата и сте там. Той е точно в средата на селото, което, нали, доста ме навежда до мисълта, че ми е така доста странно как точно тук се намира в началото на пътя, както виждате, коли минават. На разклон се намира тази дупка. Всичко започва в края на 1990 година, когато на това място, на което се намираме, идва багер да копае. Обаче нещо се случва и първия ден има някакъв технически проблем и не успява да продължат. А багерът пък бил в отлично техническо състояние. Все пак, рано сутринта на 6 декември 1990 година, те успяват да издълбаят дупка с дължина 15 метра и дълбочина 2 метра. Тогава стартира операция Слънчев лъч, за която в Министерството на отбраната не са открити никакви документи. Селените така и не подозират, че по заповед на българската армия започват да търсят съкровището на цар Самуил точно тук, на това място. Операцията се води лично от генерал Любомир Динев. В нея участват още полковник Цветко Кънев, Делчо на Платанов и Мария на Платанов. Офицери охраняват цялото място с пушки. Местните хора се чувстват точно като на война. Тази секретност довежда хората в времето на прехода, че щом толкова голяма дупка се прави, толкова много усилия и пари се влагат, явно има нещо. Началото на епопеята започнала след сън на един от жителите на селото, Димитър Кикименов. На него му се появили образите на Иван Вазов, Георги Саварковски, Васил Левски, Христо Ботев. Те казали, че във вените му тече кръвта на Самуил и като негов потомък трябва да доведе българите на мястото. Дни по-късно същия мъж сънувал нов сън, който бил с точните координати на мястото. Той чертае скица на това място и се предполага, че там било заровено имането на цар Самуил. Разказват историята пред началника на генералния щаб на Министерството на отбраната, генерал-полковник Радньо Минчев, и машината се задвижва. В екипа е и естрасенсът Елизавета Логинова, която твърди, че разговаря с извънземна цивилизация и те посочват ново място на стотина метра в страни от старото, като в последствие тя остава единственият екстрасенс на мястото. Ровенето продължава, а постепенно целта се променя и започва търсене на двуполов първобитен човек. Логинова започва да води бележки с подобни на иероглифи знаци, които твърди, че и дават извънземните. Израелски специалисти смятаха, че писмото е китайско, древноегипетско или космическо. В тях пише за зареждането на света, казва Елизавета Логинова пред 24 часа през 2002 година. Тя допълва, че в дупката е била открита свръх
съвършено изкуствена пирамида с коридори и не случайно подреждане на земни пластове. Те били с гладък под стени и тавани. Самата тя изкарва книга през 2019 година, в която описва доста подробно всичко случило се тук. За съжаление, няма как в това видео да ви разкажем всичко, което знаем, тъй като информацията е много, но ще се опитаме да ви предоставим най-интересните неща. Години по-късно военните засекретили записките на екстрасенската. Говори се, че те вече не се намират дори и в България. Според екстрасенската Елизавета Логинова, част от тях в момента са в Русия, а друга в Америка и се работило по тях. Дори Иванка има намеса в тази цялата ситуация. Начало си Ели Логинова, те отиват при нея. За тази среща ще ви разкажем малко така набързо това, което сме прочели. След това ще ви пуснем един звукозапис. Според екстрасенката Ванга е потвърдила нейните писаници. Всичко това не е било плод на нейното въображение. Също така била казала на генерал Динев следното. Ке стигнете един капсул, какво е съдържанието? Консервирано. Не знаете дали капсулът е под налягане? Абе, Любчо, какво търсите там? Той е ни мъж, ни жена. Жута маймуна. За какво ви е? Отворили се херметичния капак, онова същество може да се съживи от въздуха. То ще чините, питам, кого онова се пробуди и проговори. Споменава, че са на около стотния метър, тъй като те били и донесли пръст от мястото, за да може тя все пак да види, нали, докъде са стигнали. А сега нека да ви пуснем и звукозаписа. Плачам всяка съм за това, но други всяка сте на вига. Не мога види народа са изпълни. А види колко. Тук за ги колко не дължа да райте в своята толка. Глобата неделя, да глачки на бъде, същото земли ти раде. Да. Не видим човеши го. Човешка глава? Не. Не можем да кажа. Да, намираме. А да не и знаете геометрични, триъгълните кръвчи тъпча. Това е да сме ти гидат и покрът. Не, жегам я, жегам, жегам я. Не, жегам на любката ти. Скажи сега, кой ги е да загадая да ги кажеш? Нека има стари споведници. Не. Нека има стари пастор. Не, ма. Не, ма. Те старите калугери. Това е още си го оправя. Там не може. На тези бъде зубя. На мен ще ми кажа. Бъде, не може човеки. Ще го ход, не може, че го ход. Дято, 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 на палата ти кажа. Много може попрете, да не разплаче много и ниче. Нищо и не искам да уря там. И ми това не желай. Ааа, сега маги върли, върли. А войници има там. Тя пати бързо да спали. Е, да, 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 да. На това укрепваме и гледаме, Леванге, добре. Е, гледате, но сета я. Кога? Когато ви дадете, стъпо се вече. А, стъпо така достигне. Айде, стигне. Айде, Бог щас, Бог щас. Какво смятате за звукозаписа, може да напишете долу като коментар. Полковникът Светло Кънев пише в книгата си феномена Царичен, че първоначално търсили първият двуполов човек. По-късно се е говорило и за първият човешки индивид, той е бил назован с няколко имена, като Авраам, Ной, Исус и така нататък. И все пак той може да бъде само един, така че ще бъде някой от тези, които изборихме като имена. Може би именно заради това последва нова информация, в която твърди, че тук се търси първият вселенски човек. Смятало се, че съществото е замразено. Военният бил взел парче глина от обекта и впоследствие разказва доста интересна случка. Той го занесъл вкъщи и вечерта станало твърдо като бетон. Подложено на влага, то омеквало, макар и бавно. Той твърдял, че точно такъв материал не е намерил никъде в района, като той лично е търсил къде ли не, около тук. Полковникът разказва една от най-интересните случки, която е станала на 12 май 1991 година. Вечерята им започвала в 10 часа и докато си хапвали, влезнал лейтенант Нейков, който им казал незабавно да излезнат, за да видят някакви доста странни светлини, които досега никой не бил виждал. Той допълва, че зад близките хълмове се виждали някакви светлини, които били дълги няколко десетки километра. Полковникът също така разказва, че тези близотукащи светлини, когато пулсирали, се е образувал някакъв дим, а небето било чисто бяло. Друго, което забелязали, че кучетата в района спрели да лаят в този момент. А както в момента, предполагам, може би ще чуете, около нас не
не спират да лаят. Имало сведения, че наблизко са касали дори НЛО-та. Като самата Логинова разказва, че от Всевишните получила опътвания да не излизат от палатките, докато кацали. Целите на кацането били две. Първо, да вземат физически проби и второ, да покажат за тяхното съществуване. Всичко приключва, когато събрана група от експерти заявява, че това е загуба на време и да доста пари. 16 милиона. На тогавашното време това са били още повече пари, отколкото в момента. Така на тогавашния министър на отбраната Александър Сталийски му описва и заповядва операцията да бъде спряна. На 4 ноември 1992 година операция Слънчев лъч приключва. Твърди се, че може да се види само излят, голямо количество излят бетон, но както виждате, абсолютно нищо ние не може да видим в наши дни, само пръст и трева. Че има доста теории за спирането на багера и интересните светлини. Достъпът до хора и техника спира, предполага се, че от психоенергийни бариери. Нещо стъписва военните и те внезапно прекратяват операцията, която им коства 16 милиона лева. Членове на експедицията казват, че само след няколко метра са щели да стигнат до безполовото същество. Както сега ще ви покажем един кадър от местна жителка, как обяснява, че наистина хората явно са стигнали до някаква врата. Добър ден! Добър ден, дечица! Вие от тук ли сте? Как сте? А те тук съм. Е, долу. Помните ли, когато са го разкопавали? Епа, мъжа ми беше тук. И аз идва тук. Епа, мъжа ми е тук роден. Да. Долу това Бърбутовци се казва. И тук ли точно е била дупката? Е, тук е дупката, сигурно после една бея. И тук имаше мрежи, това е едно време. Всичко? Овци, гледахме на сен брат, брат Шура, имаше сестра тук и она имаше овци, гледахме. Интересно ли е било? И много заградено, няма какво те било. Не може да се види. Войничетата пазеха, а тук са влизали от полковник нагоре, та са копали пак. Какво са копали, що са пресили, не знам. Тук им беше компресор над къщата. Обаче се помолиха да мане такова тайде, да я служили компресор. И тете кадет, копал. Не, да видим, че е било интересно. Е, какво е интересно? Питато ли? Те там по това има колко книги издадал, па и мало ли е нещо, не мало ли е, не знам какво да кажа. Кое е истина, кое е лъжа, затова е по-хубаво да... И кое е лъжа. Я още работех тук, майката окопа, ама мъжо се пенсиора на 50 години, си беше тук от цялото време. Доде копа, питат, ама това е тайна, било тайна. Всичко ти е там бе. Одека знам, да ти кажем, вие не знам гледате ли телевизия. Дава тук ушкин тунел. Оно все едно зидано от тук, от тук. Едно време дава го. Навътре къде? Тунел. Ама да били стигнали до някаква железна врата и тази врачка беше. Ванга. Или Лугина. Ванга казала, да не продължават да копат, няма какво да намерят. Тук мало някакво животно, не е било ни мъж, ни жена, па какво е била, не знам. Да, дали никой се чудили? Никой не е видел, никой не е чул. Кой? Дали е мъж или жена? Мало тук зад къде е железната врата, и мало някакво животно, ни мъж, ни жена, па. Знам ли Боже? Те така чули. И те така. Дром. Казва, че там имало някаква зала и от входа и се процеждала светлина. Точно тогава те спряли разкопките. Ели Логинова смята, че операцията е нещо доста специално и доста важно нещо за нея. За 2 години бил построен 170 метра дълъг тунел
и денивелация 70 метра. Без никакви подпори и нещо, което да го държи. През цялата операция няма ли нито един инцидент? Лично аз съм чел книгата на Ели Логинова и препоръчвам на хората, които харесват мистиките, също да я погледнат. В нея всичките тези хронологии са описани много добре, с огромни детайли. Придвижвайки се с всеки метър, учителите им давали знаци, че върват в правилната посока. Те често са им предсказвали събитията преди те да се случат. И накрая все пак те виждат, че реално се случват. Редно е да споменем, че още в началото на разкопките започват серия от инциденти с лицата, свързани в тях. Тежко се разболява генерал Радни Уминчев точно 2 месеца след разкопките. На 8 февруари 1991 година първата жертва била факт. Това е дъщерята на Делчо Наплатанов, Мария Наплатанова. Тя е била първият екстрасенс в операцията, както разбрахте. Била намерена мъртва, като обяснението е, че е скочила от 10-ти етаж на нейния апартамент. Като цяло малкото останали живи от операцията не желаят да говорят за нея. Както и за това какво са открили. Също така бащата на Ели Логинова пред 2006 година за малко да почине в катастрофа. И за съжаление нейният мъж почива малко след разкопки. Дали това са просто съвпадения или някакво проклятие демне на това място, никой не смее да каже. Както разбрахте, има много версии за това какво реално се е случило тук на това място в нашата родина. Смята се, че тук са заровени ядрени глави от Варшавския договор. Военните са опитали да го прикрият това нещо, тъй като ако населението било е разбирало за тях, е щяло да стане голям хаос. Поради това диренето на извънземни било само слух. Друга версия, която лично според мен е малко така доста наистина пресилена, САЩ били се оплашили от нас. Поради това те решили да затворят дупката, тъй като сме били кръстоска между извънземни. В интерес на истината в интернет има изключително много информация за това какво се е случило тук. Доста се поразровихме, за да може да ви съберем най-интересните информации. Намерихме така и най-различни мнения на хора. Някои от тях пък вярват в твърденията на госпожа Логинова и дори имат близки, които са били свидетели на тези случаи. Като цяло, за мен мястото може би е леко за заблуда, тъй като, както виждате, то е на точно на разклона на пътя и около него има различни къщи и не ми се вярва, че преди години са направили толкова огромен тунел, толкова много са копали точно до къщи на хората. Не всяка къща изглежда така доста нова построена, примерно да кажем са на поне 50-100 години. Има и някои по-стари постройки, като тази в далечината, не знам дали се вижда. Та малко ме съмнява, може и да е само за заблуда, пък може и аз да бъркам. Също така по пътя насам видяхме доста мини, където до денешен активно има работници. Не съм много запозната медни ли са или какво, за какво копаят. Щом в момента там се копае, може и тук да става въпрос за някакво злато или някакви находки, примерно, както е първата версия. Други пък, дори някои от генералите, които са останали живи, твърдят, че това е една от най-големите лъжи и измами. Все пак са били похарчени 16 милиона лева по това време. Вие как смятате? Дали реално това наистина се е случило? Вие вярвате ли в някои от тези легенди, които ви казахме? За първия човек, за съкровище на цар Самуил? Едно обаче е изцяло вярно. През 1990 година до 1992 наистина е имало такава акция, както чухте от жителите на селото. Също така и огромна сума е похарчена. Останалото го оставяме на вашето въображение. Това беше от нас Машинки. Надяваме се да ви е харесало. И като цяло, доста се постарахме за епизода, както видяхте. Дойдохме на самото място, показахме ви най-различни кадри. Така че не забравяйте, т.е. ако можете, споделяйте го, казвайте на приятели за клипчето. И да наподкрепите по някакъв начин, да коментирате, харесате, нали, естествено, ако ви е харесало нашия труд. Точно така. Подготвили сме още доста интересни клипчета, така че не забравяйте да се абонирате за канала ни и до нови срещи.